Тържество. От името на младото семейство, от името на техните родители ви приветстваме с добре дошли, като ви желаем весело и приятно прекарване. Днес за вашето добро настроение ще свири Боляровски народен оркестър с ръководител и кларнетист на оркестъра Никола Илчев. Thank you.
ударни инструменти, Сашо Костов, акордеон и народен певец Динко Чолаков. Драги гости, ще имате удоволствието да слушате народната певица Живка Христова. Приятни мигове с Боляровски народен оркестър. Yeah.
Oh,
Станка
спре мамо.